13. 13. Дейности. Дейности. Какво прави Марта? Какво прави Марта? Тя работи в офис. Тя работи в офис. Тя работи на компютъра. Тя работи на компютър. Къде е Марта? Къде е Марта? На кино. На кино. Тя гледа филм. Тя гледа филм. Какво прави Петър? Какво прави Петър? Той следва в университета. Той следва в университета. Той учи езици. Той учи езици. Къде е Петър? Къде е Петър? Кафенето. В кафенето. Той пие кафе. Той пие кафе. Те къде обичат да ходят? Те къде обичат да ходят? На концерт. На концерт. Те обичат да слушат музика. Те обичат да слушат музика. Те къде не обичат да ходят? Те къде не обичат да ходят? Дискотеката. В дискотека. Те не обичат да танцуват. Те не обичат да танцуват.